Какво си взимаш от това приключение от тази академия? Всичките прекрасни спомени, всичките ми приятели, това, което научих за езикът на тялото, за емоционалната интелигентност, за множеството интелигентности, всичките игри, които изиграхме. Джагадамба за мен е не просто една академия, ами място, на което може да се отпусне да бъде себе си. За мен Джагадамба е място, в което ти можеш да преживееш много трудности, които имаш от миналото ти и можеш да се ориентираш кариерно в бъдещето си. За мен Джагадамба е едно магическо приключение, където всеки може да опознае себе си, да намери нови приятели, да промени живота си и ежедневието си. Ви ли препоръчваш Джагадамба? Препоръчвам Джагадамба с дърце. Запознаваш се с много нови хора, които ти носят много хубави емоции и знания. И ако се питате дали си заслужава да дойдете тук, наистина си заслужава и трябва да го направите. Не изпускайте, това е вълшебен свят, в който лагерите се превръщат в голямо забавление и е много прекрасно. Препоръчвам. Това е един експириенс, който трябва да се изживее. То не може да се опише. Джагадамба е преживяване, приключение.